Това е писмото, което получихме от специализираната прокуратура, че е образувано предварително производство за строителството на оградата. Това означава, че има достатъчно основание за извършено престъпление. Фактът, че специализираната прокуратура образувала това дело, показва, че това престъпление е извършено или от висше длъжностно лице, или от организирана престъпна група. Бих искала да кажа, че нашите многомесечни усилия на този етап завършват с успех, защото още на 9 юни внесохме сигнал в ДАНС и прокуратурата за корупционни практики при строителството на инженерното безпрепятстващо съоръжение. Многократно давахме информация на вас, на българската общественост, с което искахме тази тема да не бъде покривана. Направихме журналистическо телевизионно разследване, за да можем тази тема да илюстрираме с доказателства. Ние искрено се надяваме, че главна прокуратура, специализираната прокуратура, действително с професионализъм ще подходи към тази тема. Трябва да кажа, че беше направен опит тази корупция да бъде засъкратена. Фактът, че строителството на оградата попадна в обектите за национална сигурност, е само един опит всичко, което се случва, да не стигне цялата информация за корупция, да не стигне до българската общественост. В момента се прави поправка, утре се внася в пленарна зала поправка на Закона за обществените поръчки. През Закона за обществени поръчки няма да преминават по-нататъчните поправки на тази ограда, поддръжката на това инженерно съоръжение. Защо това се прави? Прави се, за да продължи корупцията, за да се прикрие досегашната корупция, за да не се види качеството на това съоръжение и да се продължат корупционните практики.